Здравейте хора, това е втория епизод в Тулегич с мене, 20 Spider на 2. Така, и сега сме в неговия шоп. Ето виждате, тук продава мечове от дървен до диамантен, както и кирките, както и руите. Ето, тук даже продава легендарки и лапис. Да, виждате в неговия шоп най-хубавото, което е. Виждате, има най-различни банери. Ето, на скелети, на пистолети и така нататък. Торта. Да, и на торта има, да, който е много як също. Мен пък изключително много ма кефи ей този човек с хикса. Както и то на вилиджера е хубав и така. Другото нещо, което е хубаво и в другите шопове ги няма, ето това, че продава брони. Обаче те отдеве, нали, му купиха тук, той продаваше и диамантена броня и енчантната диамантена броня, която не знам каква е била, фулк сигурно. Армон, който за стокните. Да. И виждате тук, това продава също глави, което е доста добре. Надмини. Да, надмини, виждате, на Dark 800 лева или 10 кредита, Wither Skeleton 4 кредита или 500 лева, Диана е 100 кредита или 5000, Екстермито е, т.е. админа, който беше, 100 кредита или 5000, на Фафена BG също 100 кредита или 5000, на Улат е 29 кредита или 1500. Да. На Злак е 25 кредита или 960, на Деят е 25 кредита или 999 лева. На Улат има само една глава с така старият му скин, 30 кредита или 2000. Така 20 Spider на 2, 20 кредита или 1000 лева. Така, тук има още няколко, Сашо 50 кредита или 1000. Газ PvP 15 кредита или 600 лева. Да, виждате, перфектна декорация има навсякъде. Тук е така добре украсено. Тук да видим какво пише. Не, тук някакви кавички има. Така. За евент кирки или евент мечове търсете 20 Spider на 2. Тоест, ако ви трябва някакви евент кирка, показвам. Евент меч, чакай да му видя. Имаш ли в инвентар евент меч? Да. Ето евент меча и това представлява. Виждате, той е доста по-добър от този, който имам аз. Така. И това е от шопа му. Само да покажа и отгоре как се играе да прави фигурки. Тоест така доста добра фигурка на Ендермен, който обстрелва с пистолет и държи меч в ръката си. Ай ти дам силен меч. Какво? Да ти дам силен меч. Хубаво. Ама ще опадаш. Да, в смисъл аз всичко... The fuck. Човек. Такъв не мога да си позволя, често ти казвам. Не, такъв няма да си купа никога. Добре, този меч отива в Ендър честа. Ще го съхранявам. Не се възикам. Така, нека си увеличим чанковете. Виждате, тук има някакъв... Това му е склада за неща. Тук вълна и всякакви какво да ви падне. Тук явно и коне продава човека. Не, нямаш какво да я правим. Може да ги продадеш, ако някой му трябва. Да. Сега друго... Да, ако сте редовен, нали, и не сте измамник, може да му помагате, като събирате айтеми за шопа. Аз съм почнал да събирам, между другото, доста айтеми съм насъбрал, трябва да ги оставя после. Аз съм му работник, дава по 60 кинта на ден, така че добра работа е. Така, друго, какво да покажем? Хома, в който живееш? То не е един, ама... Не е в то, в който най-много го използваш, в смисъл Честърм или нещо такова. Добре. Така. Да, също така може после да напътнеш там, където направихме един музей за глави.
Ето, това му е холмът в плотното, както казах в предишния епизод и моя. Виждате, тук си е направил човека някаква къща. Тук има лампи, с които осветява тук едно мини водопадче. А това тук всъщност какво е? Чакай, че ми пишат. Това е някаква система за събиране на айтеми, нали? Кошче. Ами, не, пълни си инвентара с някакси и взимаш кита и той нали пада долу. О, да. И долу има чести, където са дори. Ето това също е много добре направено тук тъла, нали, туалегит. Даже и аз си съвлечи наградника. Ето виждате, има и тъла на това, което много ма кефи. Така. Ето сега влизаме в хома. Ето. Тук ето ще оглавите. И задължително всичките му холмове са така скъпо заведени, смисъл от кварци и така нататък. С честове. Предполагам, че вътре има скъпи айтами. Тук също има една мини стаечка, което е баня. Да, баня. Това тук е нещо като така кътче за хранене, кухня. Така, има обширен таван. Няма да си блъскате главите. Да. Добра декорация за двора. И къщата не е зле. Така нещо друго да покажа. О, да. Партнема там, където го направихме ония живо. Това да е музея. Така. Да, ето го и музеят, който направихме заедно. Това е първият етаж от него. И ето какво представлява той. Ето това е на скелетън, на Хомър, Дона 01, на Зомби 68 главата. Това е на Гас PvP, на Ендермен 01, на Сашо 166, на Уидър 852. Така да видим сега на горният етаж. Ето ги. Това е неговата глава, 20 Spider 02. Това ти е стария скин, нали? Да. Това е на Dark Knight. Това е на Ovat. Новият скин. Това тук трябваше да е старя, обаче някой тъпанар го е изгрифал. Не, ето го старя. Да, на термито главата. Беше на Злаг. Да, на Злаг и на термито главите някой ги е взел, не знам как, като има рез. И да на някакъв Юкануан или нещо такова ще да я взел. И от тук нататък ще има още нагоре, нали, глави. Друго какво може да покажем? Например, да идем на Warp Credits. Да покажем, нали, какво се предлага. Ето на Warp Credit, като дойдете. Тълатулсовете. Това са кирки, ето виждате, тълатулсовете са това. Ето. И кирката обаче ми е евент, така че тя е същата, обаче не е Unbreaking. Тя си Unbreaking 3, Efficiency 5. Така е подобно. Така, тъл армора, който е на мен, ето го. PvP, това. PvP, какво представляваше? Ами като в шопа ми имаше, ама... Да. Не може. Сенсей армора, сега ще ви го покажа. Сенсей армора представлява е това. Ето го и Сенсей меча. Ето Сенсей Sword, 50 кредит, Сенсей армор, 150. Тук си купувате ключове, които са 25 кредита, цъкате тук и си взимате нещо от ключа. Което за мен е голяма простотия, найди. 50 кредита струва ранка VIP. 100 кредита струва ранка Супер и премиума, който сме аз и той, е 200 кредита. Което горе-долу колко пари спада? 9 лева или нещо такова? 10, да. 10 лева, да. И ето и правата, които има VIP-а, Flyfeed, HeadMC, Nick, Balance Top, Kit VIP, право на 5 секунда, да пада на нещо, когато умрете, освен на PvP арената. Супер, Part-Time, Real Name, Repair, Top, Craft, Kit, Супер, право на така
Имате повече сърца в сервера, цветен чат и всички други права на VIP. Ender Chest. Така, премиума има абсолютно всички права на VIP и супера, плюс Ender Chest, спит 1 до 10, кит премиум, плюс кит супер, плюс кит VIP, нали? Право на безкрай, сет хомове и всички права на супер и VIP. Така. Как да си купя кредити? Посетете сайта tulegi.eu и ясно е написано за купуването на кредити. Цъкате на него и четете как да си купите кредити. Да, мисля, че е достатъчно ясно дори за бавно развиващи как става тази работа. Да, друго нещо. Има ли какво да покажем? Чакай, не сега ще покажа една къща. Добре. Чакай. Добре, бе. Опа, чече. What the fuck? Така че да напиша спаун и... Да, това е спауна на... Така. Нека само да пратим тъпа. Да, не си продавайте кредитите за пари и в смисъл, когато правите сделка, никога не давайте пари, защото има голяма вероятност, почти от 90% да вие да бъдете измамени. Само спусна флай. Един хоум, може да го продавам. Аз го продавам. Да, то всъщност значи това хоум, че се продава така, ако някой иска за в началото. Някакъв хоум да си има за в началото и да си оцелява. Ето виждате, тук си има пътечка за нагоре. Да, тук е така. И ето вътре виждате има достатъчни честове. И тук виждате един доста хубав банер, който дори в най-лошия случай винаги може да го продадете и не 100-200 лева и да си вземате пари от него. А той всъщност ви е бонус. Така. И да виждате на хубав байам сте, тук си имате вода, всичко. Друго нещо? Ти кажи. За мен не. Аз си показах в предишния клип нали, нещата. Така, значи ако искате нали, по някакъв начин да сте от нашия отбор, може, например, ако сте навити да пращате на месец за някакви 50 кредита, например, а пък ние ще се грижиме за вас, ще ви даваме сетове и така нататък. Обаче вие пак трябва да правите и вие нещо, смисъл да събирате сетове и така нататък. Да, благодаря, че гледахте. Бяхме с 20 Spider 02 и с хората... Чакай. Между другото, шопа ми се казва Warp Shop 0. Да, ето така, Warp Shop 0. Ето, идвате в шопа и си купувате абсолютно всякакви неща. Виждате, просто те са супер ефтини. Като си имам предвид, че в шопа, наклона шоп, един диамант е за 10 лева, пък тук 2 за 15. Да, точно. Което е, виждате, доста голямо предимство. Виждате, една легендарка е за 80 пари, а всъщност не знам, в смисъл те легендарките доста по-скъпо ги продават, дори за по един и два кредита. Да, за кредити, а пък ти за някакви 80 смешни пари. Да, Fresh Gaming, закупих премиум, ГГ. Ние пак всички премиум и ГГ. Така. Благодаря, че гледахте. И да, следващият епизод пак може да е с 20 Spider 02. Може вече да снимаме в PvP сервера, в Kit PvP сервера по-точно, където ще правим PvP-та и ще печелиме пари и ще си вдигаме левелите. И да, чао!